От номер 16 очакваме Кристияна Пламенова Кулева от музикална школа Артикул, град Русе. Тя ще ни изпълни песента "Очите на мама". Музика и аранжимент Румен Бояджиев, текст Даниела Кузманова. През твоите очи погледнах към света, ти ми го разкри, когато ме роди. С твоите ръце, две крила на птица, ти ме дари да летя към утешните дни. С безброй мечти, мигът свещен, в който ме роди. Помня твоя глас, нежно ми прошепна: добре дошло, дете. Тук живота нов, пълен с вяра и с любов. За твоите топли очи, за всяка солена сълза и за твоята доброта, в радост и в тъга. За силата и мъдростта е тази песен, мамо. Моля, приеми само за теб моето благодаря. За всичко, което си ти, за твоята смелост и страх, за твоята обич е моята песен, мамо. За твоите топли очи, за всяка солена сълза и за твоята доброта, в радост и в тъга. За силата и мъдростта е тази песен, мамо. Мама е една, само една, на света. Благодаря. Аплодисменти за Кристияна Кулева от град Русе.